Здравейте, аз съм Пламена, а ние сме Animal Rescue София и това е нашето местенце Фермата, приют за бездомни животни. Тук сме, за да ви покажа една мъничка част от работата ни. Наистина мъничка, защото всеки ден е различен. Някои нахълтват при нас поспешно, защото живота им е в опасност. Стреляни, прегазени, отровени или болни, ние сме единствения им шанс да оцелеят. Други пък идват планирано, прекарват известно време в приемни домове, докато се отвори място при нас или докато ги вакцинираме напълно и стане безопасно да се присъединят към нашите фермерчета. Трети пък идват тук с стопаните си. Повечето се радват и мислят, че са излезли на разходка, а когато хората им си тръгнат без тях, те недоумяват какво се е случило. Без значение как са дошли обаче, всички те са във фермата, за да им помогнем, да ги излекуваме, да ги социализираме и най-важното, да им намерим най-добрите за тях стопани. Тази прекрасна млада дама се казва Северина. С нас е вече от около месец. Претърпя тежка ортопедична операция на едното кръче и сега й предстои втора такава. Тук виждате състоянието й, когато дойде. За да живее и ходи нормално и без болка, Севи се нуждаеше от сложни ортопедични операции. Наскоро имахме подобен случай – кучето Супер Марио. Той беше опериран от доктор Владислав Златинов, а сега вече тича и скача и определено е забравил времето, когато едва ходеше. При нея обаче е по-сложно, защото тежи 40 кг и това прави процедурата и възстановяването доста по-трудни. За нейн късмет доктор Златинов не се плаши от предизвикателства и се съгласи да помогне на Севи. Ето какво ни каза той. Това кученце също има един по-друг проблем, но пак характерен. Има вродено заболяване, има пателарна луксация на капачките и най-вероятно, не знам какво е историята, но това е причината да са го изоставили на улицата, предполагам, или неглижирано е като цяло. Това е младо, но вече има доста сериозна мускулна атрофия тук на тази група мускули. Има силна деформация или проблем с функционалността на крайниците. На капак на всичко има стара фрактура на бедрената кост, която е зараснала, така че не е променила цялата история. И този тип пациенти, особено с този размер, тази големина, са безкрайно предизвикателство да бъдат оправени. Има редици проблеми. Бедрената кост е много крива, има деформация, има усъкване, торзио и другата равнина изкривяване. Тибията също е изкривена, т.е. имаме значителна деформация на две основни кости. Мускулите са с контрактура отслабнали, т.е. дори след една операция да наместиме капачката изисква доста дълъг възстановителен период и грижа и физиотерапия евентуално. Хубаво, че е младо, защото често се натоварва гръбнака от това неправилно ходенето, такава чупка има в обоскралната област. И когато с години продължава това и ние променим изведнъж механиката и го поизправиме с операция, може да има проблеми. Все пак организми има по-големи възможности да се възстанови, но иначе често тези пациенти с неблагоприятна прогноза. Забавено лечение и в такава степен и с такива размери на пациента може да няма добро възстановяване. Но ще се опитаме да помогнем. Голямата капачка на кучето, то е ясно, че тя трябва да се намира тук в центъра, е някъде тук сред меките тъкани, абсолютно на практика отива зад коляното, което е пълна аномалия. Това се води четвърта степен пателарна луксация. Единственият начин при такова голямо куче в тази фаза да се оправи това нещо изисква корективно стояние на тази кост на бедрото, най-вероятно скъсяването и отстраняване на парче, подобряване на формата, защото тя е така наречен валгус има. В крайна сметка тази капачка трябва да се позиционира на място и крака от тази крива позиция да остане в по-правна нормална позиция, да работи гладко, без тия изкривявания. Подготвили
молекулата стерилна. При такива обемни операции трябва да се асептиката е много важна. Значи това, което в момента трябва да се тишофлово, което намалява масирането кожата. Тези операции до някъде са много дълги, обемни. Големите проблеми от това трябва на инфекциите. При този тип корективни остеотомии, хирургията, планировката е много важна част от операциите, което има най-различни аспекти. Достъп, геометрични измервания, оборудване, импланти. Да е всичко възможно най-първо и точно и крайният резултат да е различни аспекти точно. Доктор Златинов не ни разочарова и този път. Той извърши операцията перфектно и сега Севи се възстановява. Нали така, момиче? Добро момиче, прекрасна млада дама. А понеже споменахме за Супер Марио, нека да ви разкажем и за него. Супер Марио беше на 9 месеца, когато го изоставиха заради проблема с крачетата. Доктор Златинов го оперира, а ето го Супер Марио и днес. Аз понеже обичам много да пътувам и всъщност видях Марио за първи път, лежейки на един плаж в Гърция. Как го видях, тъй като следвам страничката на Animal Rescue в Facebook, просто снимката му изскочи. И съответно аз подскочих на шезлонга и казах, това е моето куче, без да знам абсолютно нищо за него. В смисъл, нито пол, всъщност аз бях убедена, че е момче, гледаше като момче, нито каква е историята му, нито каквото и да било, след което се зачетох и реших, че със сигурност е моето куче. Тъй като знаем, че обикновено кучета, които имат проблеми, независимо колко са симпатични, колко са страхотни, колко са млади, по-трудно си намират дом. Пък за мен няма никакво значение колко крака има, очи, нос, уши или каквото и да било. И тъй като беше любов от пръв поглед, буквално, реших, че той е моето куче. Не съм имала идея да имам малко куче. Моят дядо е ловджия, винаги около мен са били големи ловджийски кучета и по-скоро планирах да си взема голямо ловджийско куче, което на всичко отгоре да си купя. Но след срещата ми с Марио съм категоричен, че по никакъв повод не смятам, че домашните животни трябва да се продават и да се купуват и да се развъждат по начина, по който се случва, нали, всъщност. За мен беше много стряскащо първоначално, защото първо, много се притеснявах за това дали той ще ме хареса, дали ще се чувства добре вкъщи, дали предвид, че е живял все пак на паркинг. Да, това е той. Ето така живееме. Всъщност ми беше много стресиращо, много се притеснявах как той ще приеме цялото това нещо. За щастие се оказа куче, което ясно осъзнава приоритетите, които ще получи и адаптацията мина за не повече от 1-2 седмици. Сега живеем в абсолютен синхрон. Той е много сензитивен относно моите настроения, аз към неговите.
Имаше една песен за едни хора, за едни две деца край една река. Така сме и ние. Винаги двама, винаги двама. Показахме ви Север, за да видите началото на историята на едно от нашите кучета. С Супер Марио видяхте и как завършват тези истории. Какво се случва по средата обаче? Това е Ева Кодор, човекът, който отговаря за кучетата след излизането им от клиниката. За някои кучета не е достатъчно да бъдат излекувани, за да могат да заживеят като обичани домашни любимци. Ева работи с тях, за да ги социализира или превъзпита и го прави с безкрайна любов и търпение. Тук виждате Ева и Неделина. Първият етап на работа с нея беше социализацията. Неди е била куче-пазач и беше научена да напада хора и животни. Ева трябваше търпеливо и с добро да прекрати това поведение. В далечината виждате Тита и дядо Гат. Неди също ги вижда, но е работила с Ева достатъчно дълго, за да знае, че ако остане фокусирана върху нея, ще получи наградка. Неделина има избор и сама избира да не ги нападне. Лека по лека ще скъсим дистанцията, за да може някой ден Неди спокойно и безопасно да се разхожда с бъдещия си стопанин. Когато се чувства несигурна или уплашена, Неделина проявява агресия. Тук Ева я учи на друго, в такава ситуация да се скрие при човека, на когото вярва. А какво се случва с намордника? Без него ветеринарните манипулации на Неди не биха били безопасни за лекарите. Да носи намордник обаче вече не е страшно и неприятно. То е превърнато от Ева в забавна игра. Един ден Неделина ще намери своите хора и те също като нея първо ще преминат през обучение с Ева. Моника е едно от многото ни котрета. При котретата, за разлика от възрастните кучета, обикновено няма лоши навици за премахване и Ева работи за базово послушание. Моника сериозно се превъзбужда, когато настане време да излиза. Скачането по човека е сладко, докато кучето е бебе, но когато порасне... Твърде често чуваме оплаквания от хора, които са си изкарали акъла, когато нечия куче се е хвърлило върху тях и са получили от стопаните нелепето «то само си играе». Ето защо Моника от малка се учи. Вратата се отваря чак когато дупето е на земята. Това всъщност е най-първия урок на Мони. Базовото послушание, на което учи Ева нашите кучета, им помага по-лесно да се адаптират към живота в дом, но също така улеснява и осиновителите ни. Представяме ви най-важното куче за днес – 7-годишния Брус. Когато шоколадовия лабрадор дойде при нас от улицата, смятахме, че ще намерим осиновители за него веднага, щом го излекуваме от дирофилариозата. Брус обаче имаше доста поведенчески проблеми. Той беше свръхенергичен, разрушителен и най-лошото – силно агресивен към всякакви други животни. Отстрани изглежда сякаш Ева просто го учи на безполезни трикове, нали? Всъщност не е така. На първо място Ева го кара да мисли, а това го изморява много повече, отколкото най-дългата разходка. Учи го на самоконтрол и да успява да се фокусира върху нея, а не върху всеки дразнител наоколо.
И отново виждаме превръщането на носене на намордник в игра. То е много важно за кучета като Брус. В един или друг момент поставянето на намордник е необходимост, а по този начин се случва без стрес за кучето. Брус търси своите хора. Те трябва да са готови също като Брус да преминат през обучение с Ева, да са търпеливи и отговорни и най-важното да имат време и желание да играят с Брус. Игри, които да ангажират тялото и ума му. Ако се интересувате от осиновяване на Брус, пишете ни. Малко спонтанно, малко набързо и с малко притеснение се опитах да ви покажа фермата, нашия дом на бездомни. Ако харесвате работата ни, останете с нас, защото само заедно помагаме. В следващия епизод ще видите борбата за живот на Рони, как върви възстановяването на Север, ще ви заведем да разгледате и другото ни място – убежището за коне и селскостопански животни – ранчото.